Здравейте хора, както виждате се завръщаме. Прочетох в интернет какво трябва да правим и играхме малко зад кадър. Не се натъжавайте, че играхме зад кадър. Стигнахме до гората на илюзията и стигнахме една звездичка. И Марио, покажи. Отключих ето това. Така от сега нататък, приятели, на коментарите. Викайте ми Луиджи. Това зад кадър го направих. Никой не го знае. Чакай. Как се даха такива монети, бе? Не. Така. Сигурен съм, че имате доста въпроси. Но само моят брат има отговори. Не мога да ги взема. Да за какво са ти? Сега време аз да играя. Не знам как ще успея. Само аз знам какво трябва да направиш. Зад кадър, приятели, вижте там звездичката ми покажи, братле, че е много интересно. Ние взехме Ето тук. червено Йоши. Ти ме бъде тук. Спи да пускаш бързия кадър, плаши ме. Спокойно. Имаме идеална идея как просто да бием тази част. Аз се сетих какво трябва да се направи. Той разбра какво трябва да се прави. Защото гледах клипчета. YouTube, бейбе. Той знае всичко. Пишете Super Mario World Full Game. Ще разберете как се минава. Пишете Spider-Man Video Game. Пишете и има Full Game. Малко е притеснително за това летене, защото всеки момент може Йошито да откаже. Между другото, това Йоши, червеникото, ние го отгледахме от малко бебенце. То беше в плюсче. Излезна Марти горит на първия път, защото не знаеше какво да прави с тази гаща. Това бездишка. Няма нищо. Целта ми беше да взема флагчето. Знаме да се даде. И не е без знаменце, перце. На кой се пръщи? Да ти помагам аз. Нещо да никакви. Неща да се правя. Стигам толкова. Помисли, че умря. Облаци, бейбе. Искам да те изненадам. Мразя ги тия. Могат ли да седат? Не, за жалост. Така, какво се опитваш? Само да ви кажа. От сега нататък. На Марио клипчетата ще пишете в коментарите, че така... Не! Нашето приятелче. Нищо няма да остане. Не. Ако ти се провалиш, ще го убиеш. Ще мъкнеш ли? Не. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I believe I can touch the sky. Stop my discoveration. I believe I can.
Цаца. Цаца ли казах? Yoink! Hey! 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 Are you gonna kill me? Oh, you're gonna kill me. Не е този пинч. Играта се опитва да ни мами. Кой говори на метала? Точно 99 секунди. Как успя? Имам си YouTube. Не го чакаше. Кой говори за летене с метала? Какво? Ти си майстор! Майстор! Овъцата спел. Ето пак тук става така. Само, че може напред. Сега Бог знае колко пъти ще умра. И Бог знае какво ще бъде нивото. Само, че аз знам само едно. Не се допускат и още. Аз съм го гледал на четвърт. Има ли на другите нива само, че такова? Какво да има? Какво натиснах? Има ли звездички? Оказа ли са така, че трябва да играем? Оказа ли са? Или няма? Има. Си скъсаме работа. Скъсаме задника от играене. Това бъди сигурен. Добре, имаме драконче. Аз сега го казвам. Имаме си дракон. Нямаме дракон, това са статуи. Статуи на какво? О, да, разбира се, до тебе не ми правеше нещо сега. Ма наистина не знаеш колко пъти ще мерем тук. За това, деца, никога не бъдете нервни, докато играете Супер Марио. Просто е много задушително гадно. Не сте нервни да играете, да ви се ходи до кенеф, да ви е ужасно трудно и... Добре, Ужасно. надеждата се въздигна. Само, че заплахата още повече. Айде да падаш. Бум, вече. Това знаеш ли го? Знам, че може да пускаш отгоре на тях. Защото ти си я мислил тая игра и ми разказа как я направи, бе. Ти си я мислил тая игра. Мама, аз ще бъда полезен. Ето, мога да скачам. Аз ще бъда полезен, мамо. Ето, поинк. Ето, поинк. Ето, поинк. Нуп. Не съм казвал нуп. Не е казвал нуп, да. О, разбира се. Разбира се, не е казвал нуп. Ой. Нуп. Какво спиш? Ти какво спиш, ти правиш, бе? Сапонко, ще изпукам на вежите. Що се бъде детето, бе? Пътул. Гледай, какво направи, бе? Учиш детето на глупости на простотите, бе. Не, аз всеки ден го приспивам с... No. С Шекспир и с Ивана. Добре. Айде падай, че мисля. Мре. Защо трябва да си прав? Аре, падай, че ми се мре. Сине, аз ще те смачкам. Защото не си играл в Fortnite вчера. Знаеш ли каква яка игра е това, бе? Ще изпукам на вежите. Мале. Разбрах. Имам тактика. Видя ли ми тактиката? Ми умно беше. Падаш ли?
Не. Милна беше за твърдоглави стени, които падат от небето. Айде, бе! Айде, така става. Да, използвай само другия джемп, когато има стени. Просто това е единственото спасение. Хей! Залъгахме го. Айде, продължавай. Просто продължавай. Тук има ли дракон? Разбира се. И без това беше паднал вече на тея. О, да, разбира се, и сейф не съм правил. Това деца, правете си сейфовете, когато играете на емулатор. Помощно е. Мата на мен сходи в кенефа. Това значи само едно. Аз съм про! Заради полза, ако отивам в кенеф. Може ли? Добре? Върнахме се, приятели. И ето. Нали беше сейф? Сейвнито. Юп. Ха-ха, така Чакай. ти се пада. Смей. Знаеш ли какво ще направиш, бе? Не става. Да, става това, че ще свърши времето, а още не си започнал. Забавни си мим. Шегата от Крис, бейбе. Това нямаше да го направим. Какво е това кафе в порта, бе? Не помислихме, че... О, разбира се. Ние сме в... Да. Ние сме в Jurassic Park. Аз ще го правя това. Има... Ще ми се правиш тук, ще ми дигаш шум. Удрай. Докато още можеш. Земята се чупи. Има въртящи се животни, които стрелят огън от устата си. Ужас! In few moments later. Не може да си направя супер комбо по въртящите се пръцкане. Помните ли, братлета? Той Марио се обърна с газа назад и ни представете си, завъртял се и спрямо и после той ни е паднал и екрана се е взривил. Вау! Разбира се. Ама разбира се. Няма да е пътя напред, че е пътя надолу. Мисля, че е твой ред. Или нямаш желание. Хайде, Имаш ли желание? ще се опитам. Гледах да глипче, това там ще е трудно. Добре, айде. Не, това е решението, ама... Чакай. Казвам, че няма да задържиш и още. Аз за това се отказвам малко. Тъпото Йоши, то не е тъпо. Това е много сладко. Ти имаш плюшено Йоши, което е червено. И аз само заради него се паникосвам. Тъпото Йоши е като първото Йоши, открито от Луиджи. И са го наричали Мама Йоши. Ти си му баща по тази логика. Значи, че трябва да го пазим с животите. Имаме детенце. То си имаме, да. Той е в реалния свят. Но още не е избягал от видеоиграта, да кажем. Юш! Юш! Не! Гъбата! Вау, тя се движи върху... Нещо няма да кажа. Няма никакво зло тук, освен тъмното сокче. То не е сокче, това е плаваща кал. Да, ме прилича на шоколадов шейк. Да. Добре, на къде съм? Ето къде е лошото. Картица с очила. Само това да има. Кога ще успея да джъмпна?
Не знам, както се чува е по-опасно от това, кое е. О, здрасти, Санс! Превърнал си се в кокъл. Найс, ти си Господ, бебе. Можеш да летиш, нали знаеш? О, разбира се! Разбира се! Не си ихно. Нали? Ме погледах така. Не! Абе, стига, бе! Скорох се къла, знаеш ли, че това е моя бебе? Това е моят бебе! Ще те убия накрая. Как? Е така. Ау! Мога и аз така. Натава. Много Чай да яко. си запазя всички суперсили. Но това ниво ме притеснява малко. Макар и малко ме притеснява. Значи не търси пивотон тук. Страхувай се от него. Имаме две йошита! Трябва да щупа пи бутон. Кой е казал пи бутон, бе? Къде те гони? Имам план. Ужасен ли е? Не, но... Скачай. И тичай. Ей, струваше си. Чай да внимавам, че с това Йоши. Охо, е. Не знам как хората... Не знам как хората... Не. Първото, третото и второто. Но по различен ред. 22 ми стига. 22. Аз пък колко имам? 23. Много голяма разлика. Нямам дума. Не мога да лета, което ме притеснява. О, да, разбира се, не съм свикнал. Мерси, живот. Сега като знаем, че няма да ни потрябва. Вау! Ти бъгна! По страхотен начин. Ап! Ще Забравих, мъкнеш ли? че този бот е от такива натиснати монетки. И стана тази работа. Не искам това нещо. Или пък го искам. Чакай. Няма. С кой копче се прави да ми пуснеш това? Как го направи това? Я не съм девета. Чакай, не пипай нищо. Как да си пусна бебето? Бъде, не става. Чао! Чао, моряци, бебе. Беше първото. Второто. Беше средата. Това. Те се променят. На все. Беше това. Беше това. Това. Представи си, това. когато грешиш на тези, Беше да, това, да излиза това, лилава това. гъба. Представи си, когато сгрешиш на тези, да се появява отровна гъба. Да, бе. Може да се направи, нали? На Супер Марио Мейкър всичко се може това. Всичкото, което виждаме. Тръби, оголемяващи се, небето. Да, разбира се, сега се вдигнеш нагоре. Това ще е най-бавното ниво, което съм направил. Съм някога.
Или... Ще тръгнеш ли към мен? Не, ще стои. Ще стои и изяж го. Йошито! Мобилното ми Йоши! Не мога, бе. Просто дурско. Как можеш да можеш без Йоши? Не мога! Я стига, то сега падна в лава. Без теб! То сега пък падна в дупка. Не мога! Не! Мъкни! Feel mama's leg. Hooray! We got the Yoshi too! Hi Yoshi too! Як експресивен станц. Трябваше да се сменим Йошитата. И аз да съм с зелено, а ти да с червено. Какво толкова? Могат ли да се дропнат? Сигурен си, че го искаш? Искам. Ще играеш ти? Аз ли? Не мога да... Не мога без Йоши! Добре. Добре. Много добре се чувствам от тази тема. I hate the might and mighty me. I hate the shit that kill Luigi in Mario World. I hate you, Bowser. I hate you, Mauser. I hate everyone in Super Mario. I hate him. What the fuck? Как нищо не ми прави? Нищо не ми прави. Луиджи е глич по принцип. Знаеш ли го? Добре, това ми прави нещо сега. Защото се въртиш и маги отблъскваш. Чакай да отворя сейфа. What? И гличат се глично. Режат му се на Луиджи. Но ти не направи. Нищо. Отрязаха на Луиджи кръглия нос. Сега той е бесен. Какво, нали взе гълбата? Той взе гълбата. При Драк. Най-сетне стигнахме при Дракона. След хиляди умрения. Има неспираемото чувство, че бяхме при тази кръстовата крастава жаба. Не. Поне имаш Йоши. Да. И вече сейфнах. Дори да можехме по-добре да го минем, ти го сейфни. Ти сейфна този провал. Стига да какъв провала, нали го победи? О, Това ще е интересно. По какъв начин ще унищожи този? Изтри го с бяла боя. Тази игра ме очудва се всеки ден. Прилича на чистач, който е изчистил работа, който току-що вече си свършил работата. Какво трябва да това? Хайде, Марио, ти ще минеш всичко. Синкен гост шип. Шукен Ghost Ship. Разбит дух. Призрачен кораб. Да, Много обичам такива нива. Честно. и си във водата даже. Ще стреляш ли? Като е разбит, как е толкова, как всичките му техники работят? Всяка една. Мисля, че трябва да отидеш там. Да се надяваме тук да не е края ми. Влязохме в кораба.
Ядеш ли духове на твоите предци? Как би ти говориш? Аз не искам да ти разхощам. Аз съм мъртвите йошита, които ти уби, Марио. Ти ме предавате тогава. Всеки път ти ме предаваш. Много обичам това място. Това ще стане любимото място направо. Ще серфвам на всяка 5 секунда. Мисля, че е време да се. Да! Глупав задник. Не са. Ама нали духчетата не могат да се докосват? Може да ги убие само вода, по принцип. Каква е тази логика? Стъпваш отгоре на духа, който... Не! 3, Кой ти? 1. Рун! Ха-ха! Защо трябва да ги има във всяко нещо? А което има думата Ghost. Защо? Разбирам. Но аз ти къде докато. What is that? Who was that Pokemon? Is this a Pikachu? No, this is... Какво става? No, Какво this is... става? No, this is Алекс! Stuffo. Какво е това? Мейкърът. Той е създал това. Не ми казва, че тук има още лоши неща. Видях го в клипчето и те реших, че трябва да го натисна. Какво? Аз ти казах, че ще го изпуснеш. От тук ли се минава при Баузър? Да. Значи не съществуват звездите. Те не са за Баузър. Съществуват и са важни, но... Не за Баузър. Не са за Баузър, така ли? Uh-huh. Добре, значи това са. Окей. Вече не ме е страх от това. Славно да е Йошито на Йошитата. Но не и спортистите на NGTV. Nope. Тук ще има нещо. Не ви каза, че ще падаш в дупката. Той трябва да падне. Не случайно е изкопана. Да, но може и така. Трябва да падне в дупката. Или да се... Ти можеш да се возиш на него, добре. Добре. Йоши, замествам те с това голямо бебче. Ей, не замества, Йоши. Това може да ти изяде, ако паднеш отдолу, но... А Йоши ще ти бяга просто. Да, точно по тази причина, че Йоши ще би им бяга. Йошито няма да те бие просто. То не би те било. Ей, Луиджи е вече не бебе. Да, не бях забелязал. Добре. Йошито замества. То е добро. Взех луничка, тя ми дава 3 живота. Здрасти. Здрасти. Ако не беше вземал Ако знам на къде хода, явно тук ще има бой. ще мина отдолу. И после ще се върна, защото не е отдолу. Защото най-отдолу е пътят.
Не ми казвай, че се катериш. Първ път. Пак критика. Тя копае. Тя не се Ами ли, че катери. ти кажеш, че... Защо това ниво трябва да е толкова дълго? Ай, се скача. Скача от Йошито. Скача вътре в тунелчето от Йошито. Виж. Ето. Скачай. Ма на едно място. Виж. Ама за другия скок, за да се... Това е много бавно. Но е смешно. Нали? Може да е смешно, ама е гадно. Видях някой, който се катери. А, не, той е скочил. По-лошо нямаше от него. Поне не може да стане по-лошо. Чакай. The fuck? Така. Who is that? Чакай. Нямам идея. Бонус гейм отново. Ами ако не ти го даде? Сигурен ли? Добре. Не бях прав. Не, искам нещо по-хубаво. А, така. Така е по-добре. Така става. Сега ще допни си животи. Кога ще се? Сега ще направим Who is that Pokemon? Who is that Pokemon? Is this a Pikachu? No, that is it. That is Stuffo. Fuck! Да се връщаме. О, да, голямо ниво. А чакай, излязохме с главата. Влизам пак. Тя пак. Разбира се. Голямото ниво на мен! Валериус Баузър 2. Алеята на Баузър 2. Супер. Много се възхищавам се на този човек. Той не е О, човек. отново ли ти я прилепи? Отново ли? Отново! Ей! Гадне, да. Бум! Бич! Гералт! Жалко, че не могат да се дропват това. А? Да? Ой. Това беше пожарно. Пробвам да пусна сейфа. Просто да скачи отгоре. Не в дупките. Казах не в дупките. Не скачах с дупката, това чудо ми удари бебето. Лоши прилепи. Чакай, мога ли да ти го изем? Разбира се, няма да успея. Момент само. Връщаме се, приятели. Продължаваме. Тук горе има нещо. Сигурен, че няма нищо. О! Да, има нещо. Защо я ще ми се... Йошито ми! То позиня, няма въздух в космоса. Ето за какво е било това. Бате, я махни небето с онова копче. Сега може ли да мина това? Аз това ниво фактически не го минах. Свети ли се? Да. Какво? Искам пресицата до хубава къща. Защо ще минаваш пак нивата? Защото това не е минато. Защото си Не съм го минал. но си в края на играта. Трябва да мина от тук, тук и там.
Но си в краят на играта. Да, но това е важно да се мине. Добре, но си в краят на играта. Да, спидран режим. And few moments later. Чакай, имам една идея. Чакай, так сме сплескали? Да. Аха, ако се чуд... Една дизабле плеер ли? Добре, идеята ми не се работи.